Здравейте, от мен Латинка. Днес реших да изтегля послание от таро картите за идната седмица от 27 април, за да видим какво ни очаква и какво е посланието, каква е енергията на колективно ниво за всички нас. Кои карти са за идната седмица и какво имат да ни кажат? Луната е една от картите. Следващата е Дяволът. И третата карта е Четворка пентакли. Ето и какво казват картите. Тук картите засягат взаимоотношенията. През идната седмица нека обърнем внимание на взаимоотношенията ни. Дали с партньора до нас, дали с майката, защото Луната символизира майката, дали с бизнес партньора ни. Всички тези карти показват, че може да има зависимости, може да има недобри взаимоотношения. Може да не виждаме голямата картина и да сме се вкопчили в едни токсични отношения. Вижте много добре за вас какво казват тези карти. Не, че са лоши картите, напротив. Енергията тук е да се вгледаме навътре, да видим какво държи подсъзнанието, какво ни държи като кука и не искаме да пуснем. Дали това е токсичният партньор, който е до нас, или това е кофти бизнес партньора, който имаме и там има нещо скрито, нещо, което не се вижда под лунната светлина, което показва Луната. Също Дяволът показва нечисти любовни отношения. Да видим там дали ние или партньора ни не сме чисти в отношенията. Другата карта, последната, която се падна, Четворка пентакли, тя показва да видим дали в нещо не сме се вкопчили. И трите карти показват вкопчване, и трите карти показват зависимост, и трите карти показват, че не виждаме голямата картина. Вкопчваме се в нещо малко, незначително, което може да обърне и каруцата дори. Тук тази карта е добра, тя показва стабилност, показва материализация, показва блага, имущество, но показва, че сме се втренчили. Ето, виждате как той е вкопчил единия пентакъл и стои като в замръзнала позиция и може би не вижда възможностите около него. Когато ние стоим пред една затворена врата, всички други са отворени, то ние не виждаме отворената врата, защото сме се вглъбили и сме се втренчили в затворената врата. Така че някъде там ни очакват блага, имущество, има потенциал, в безопасност сме, но тя казва да видиме голямата картина. Също може да сме стиснати. Стиснати във всеки един аспект, без значение дали става дума за взаимоотношенията, дали там даваме в емоционален план, дали пък на материален план сме стиснати, дали някъде там ние не даваме и си мислим, че ако дадеме, малко повече ще обеднеем, а то изобщо не е така. Колкото повече щедрост проявяваме, толкова повече блага идват към нас и толкова повече изобилие идва към нас. Това е, мили приятели, посланието на Таро, да се вгледаме в нещата, които може би ни държат, нещата, в които може би ние сме се вкопчили и не ни носят достатъчно много, нещата, които са хлъзгави. Тези карти показват, че може да има наличие и на бананова кора, метафорично казано. Даден човек, дадена ситуация, която може да ни подхлъзне така, както ако стъпим на бананова кора, бихме се хлъзнали. Така че с малко по-повишено внимание едната седмица и наблюдавайте, анализирайте за себе си, за вашите отношения, дали любовни, дали бизнес отношения, дали отношенията с майката, защото Луната символизира точно това, майката, фигурата на майката. Дали пък няма изневяра, дали от ваша страна, дали от страна на партньора. И вижте, да не би да сте прекалено стиснати и да очаквате само да ви се дава, защото трябва да има баланс. Зео Дао.
Това е прогнозата от таро картите. Аз съм Латинка и съм холистичен терапевт и тук в този профил споделям както таро четения, така и алтернативи за здраве. Смятам, че енергията на таро много ни насочва. Смятам, че всички отговори са вътре в нас, но понякога не може да ги видим. И понякога е нужно те да се проявят под формата на карти таро или на някакво послание, което виждаме, било то на билборд или нещо, тогава си даваме сметка и си казваме, точно това и аз усещах вътре в себе си, но трябваше да го видя и във външния свят. Ако това съдържание ти харесва, последвай ме за още и сподели с приятел.